И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни. Спокойно, ако има филм, само колми. И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни. От измерение в измерение башкат Рик и Морти. Не типа не изглежда, ма краката са като порти. Питам я, какво ще правиш след 18 аборти? Гъди мъди домашен комфорт, у нас по шорти. Къде се вкарах пак в някакъв филм, магиосъм. И не съм здрав, ко киселов, минавам на косъм. Вече даже вече почнах я се прибирам по здрачи. Не ня стана баща, ще стана дете гледач. Еми да, ще го гледам. Дете ближи се под леда. Клади ви прави да не гледате. Пълна липса на спокойствие. Спокойно, ако има филм, само колми. И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни. Спокойно, ако има филм, само колми. И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни. Брашки викове правят съседите ми недоволни. Всички гонят нас, обаче те са нередовни. Аз си викам на тази да си ходи, ма тя се моли. Ми да се роли. Ало, Митко, съвсем че ще дойде ли на автор? Много ясно, бройни. Тя обича грубостите и показва ми стойки войни. След като ми звъннете, сте малко по-спокойни. Спокойно, ако има филм, само колми. И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни. Спокойно, ако има филм, само колми. И също ако има недоволни, които от незначимото са болни, че даже и не са за светоколни.